Не мога да не те питам нещо много важно. Знаеш какво ще питам, нали? Какво ще питам? За порното, Кое е порно? което снимах преди много време. Как стигаш до там, че да снимаш порно? Какъв е процес, за да стигнеш ти до самия филм? Просто мисля, че трябва да си малко известен, поне да те познаят. Или просто да си им симпатичен. Или... Чувстваш ли се известна? Да, горе-долу за 4-5 години се чувствам поне малко. Не се чувствам някаква звезда, защото е звездица на небето. Чувствам се нормален човек. И какво реши, че си достатъчно известна да снимаш порно? Разбира се. Мисля, че човек трябва да опита всичко от живота. Един ден като умра да кажа, направих това, което ми беше кеф. Направих порно, вече... С моя, като правихме секс, постоянно си правихме такова порно домашно. Това е бившия ти. Не бившия ми, как? Моя си приятел. Снимахме си домашно порно. И викаш, абе, доста добре изглеждам в него. Да се пробвам и професионално. Ама той не е ли ревнив, сега като снимаш порно? Какво да е ревнив? Аз като му казвам, нещата, които си ги казваме, за какво трябва да ревнуваме? Ако си ги правим зад гърба, тогава ще ревнуваме. Добре, Диман, вие, доколкото разбрах, ти в това порно си сама, нали? Да, не съм сама. С трима мъже. И така. Порно като порно, сега няма какво да ме разпитвате. Ма каква е историята? Трима мъже на тебе само. Да. Точно приятелка всъщност ни хващат. Не бях сама. И се почваме. Секс като нормалните хора. Абе, чист оргия си му кажи на това, нали? Оргия казвам, за които много мъже и жени се мечтаят, но не смеят да го признаят. Добре, да, ма трима мъже не са ли ти много сега пък? Всяка жена обича да е обгърната с много мъжко внимание. Да е в център на вниманието. Ама на тебе готино ли ти или така симулираш оргазъм? Да, готино ти е. Все пак бях с хубави хора, не бях с някакви дъртюли го френи, че да не ми е хубаво. Не те ли боли така тримата наведнъж да... Не да ти кажа, не боли. Стига сте удобни въпроси.